Приеми го. Аз побеждавам. Нямаш нито един бластер. Как се чувстваш? Аз съм подобрен. Бягай! Къде сте? Не ви виждам. Тялото остава за нас. Аз съм тука. Аз ще се боря за моите приятели. И за Purple Speakerman. Не. Дойдохте ли? Да, шефе. Всички астрота идват. Пиу! Както и владетеля. Всички астрота са на позиция. Пиу! На позиция са да атакуват. Къде са враговете? Враговете ли? Победени. Нямаме работа, значи тук. Сега имате за голямата битка да сте при мен. Не, па! Няма да ни победиш скоро. Няма. Няма ли? Няма ли? Ние сме непобедими. Непобедимите не се предават. Непобедими, а? Вашата база е в огън. В огън? Кога? Тези нови астрота си свършиха работата. Тръгвайте! Тонклона! Не. Нови астрота, а? Не са никакви. Предай се. Никога! Никога, а? Никога. Имам първо на първо щит, второ на второ ще те хипнотизирам. Има метална каска, нали знаеш? Оу! Тогава не работи. Както и щита. Не работи. Не. Кой иска малко меч? Мислих, че се отървахме от тебе. О, не, никога. Хайде! Излез! Не си храбър, нали? Не. Ще се видиме.